Какво става, хора? Аз съм T-Rex 67, тук с мен е Бютин и сега... Здравейте, хора, малко съм се разлигавил. И сега пак сме в играта Happy Wheel. Богдан чущ игра, т.е. T-Rex 67. Да, сега ще видим някои Pogo Fights, които са излезли. Ето това, май и аз не съм го виждал, Ръв Pogo Fight. Близо. Естествено, че са 100 шоу. Да. Това няма такива, които да... Това е Pogo Jump. Защо бе? Леко! Защо бе, човек бе? Що бе? Леко бе, добре, че има бомби. Ще минем един Pogo Fight. Pogo Jump. Леко! То е лесно това с бомбите. Ако не е лесно, не е интересно. Да. Което го знаем да вигне ръка. Аз да. Добре, са! Pogo Fight Weird. Weird не зна... сигурно нещо... Имаме някой... Fun! Ня! Добре, ако го гле... Добре, хора, надявам се клипа да ви хареса, защото ще бъде доста интересен, защото имаме нови Pogo Fights. What the fuck? Добре, какво... Къв е този бе? Кой си ти? Аз съм Лайнарчо. Кой е този бе? Абе, аз се бегай бе, дедо. Аре бе. Я бе вече ще ти замажам от сумата. Ня, аз вече му... Мале, за малко, за малко. Ня! Бле, хора. Този е проклетия! Проклетия такава. Ако ви момичета го гледате, надявам се да ви харесате. Както хора знаете, посетете и моя канал, защото правя интересни клипове с буболечките. И олеле. Какво е това нещо, бе? Какъв е този? Fuck you! Ух! Аре, бе, дедо. Добре. Ей, MC Тони! О, не, не. Ще се самоубия, хора. Играта. Айде, плеса ви на всеки клип. Окей. Fuck you! О, fuck you! Няма нищо, пожар! Беге. Така! Да, защото... Вижте къде ми се забучи. Оле, това е гадно малко. Съжаляваме, просто понякога не успявам при хеби. Балди! Балди! Балди Part 1, така. Така, имаме с Балди Basics, което... Така, вижте сега. 5 плюс 7. Не, трябва ти това, дето е с едно колело. Трябва ти това. А, да. Еми, 12, къде се пишат цифрите, които... Но... Чакай, аз ще ти кажа. Добре, чакай. Ето. 12! Уху! Първата ми коинт. Йей! Аха! Това не е истинско. Fuck you! Къде е Балди? Аз печелих. What the fuck? Какво се случи, бе? Ето, чех и сними. Много отблизо. Fuck you. Защо не успече Fortnite Sword Troll? Окей. Трябва да кликнеш тука. Клик. Аз не ме разбирам какво е това. Изключително мъчение. Майко. Балди това пак. Don't kill Timmy. О, защо бе? О, че го видиш ли това ниво? Не. Трай. Аре бе, къде е с... Pogo Fight? Pogo Fights не ви... Pogo Jump имаме. Pogo Jump е без... без Fight. Дое... Чакайте. Извинете, хора. Ще потърсим нататъка. Ще потърсим Pogo Fight Weird. Това не беше... Това не беше никак... Никак лесно.
А това по... Е, това беше с това, е. А това е... Еми, нека го питаме хора. Може пък да имаме по-го файт. С някой да се бием ли? Де да знам. Не знам, това не е истински по-го... Това не е истински по-го файт. Аз това мога да кажа. Това не е истински по-го файт, това е фалшив. Това е фалшив и кат. Това не е по-го файт. Това е по-го джумп, трябва да се кръсти. Малко са сбъркали. Опитай се ботълфлип. А, да. Искаш ли? Не, а, в къде е с по-го файт? Тук имаше някъде по-го файт. Уирд беше по-го файт. Това на Люба Игра. Еми, ще се опитам това с... А, стига бе, човек. Защо се повтаряме нивата, бе? Еми, аз съм много зле. Така ли? Да. Какво? А. Оф, този... Пендър. Този е мист... Скупендър. Този е... Мистър Нуб. Мистър Нуб. Ей! Падна той. Маш не е нуб, да ти кажа. Have fun. Имате забавление, ама без забавление. Не. Сега ще падна. Да кажеш... Have fun не означава буквално това, дето пише. Да. Те искат да ме излъгат! Have fun, това означава забавлявай се. Няма да е забавно много. Оф. Малко е трудничко. Аре бе. Не. За малко. Трахме. Това е много, много гадно заради топката. Не се смей! Добре, това може да стане малко и try not to love, де. Добре, за всеки случай try not to lunch. To lunch. Току-що минахме Baldi Basics. Ако не сте гледали предишното ни видео с Pogo Fight, предлагам ви да го гледате, след като изгледате този епизод. Така. Така много по... Така ми е много по-удобно. Окей. Okay. Айде! На този мистър Нуб трябва да... О, не! What the fuck? Какво се случи, бе, за Бога? Гаден метеорли. Моля? Гаден метеорит такъв. Опа, скачи, Мах... като зай. Ай, бъни. Оф. Ти си бънито от... Файфт. Nights at Freddy's. Ако искате, някой път ще направим такъв епизод, само ако напишете в коментарите, де напишете, примерно, хаштаг Sister Location или нещо такова. Или, за да може... Хаштаг Freddy. Да, де. Ама не се знае дали ще го играем, защото е прекалено страшно. Прекалено страшно от грани. Грани... Аз дори на грани не мога да игра, па на това да игра абсурд. Защото той е много трудно, трябва да оцеляваш за всички. Кил. Йехе! Спечелих! Тетерет! Аз съм цар! Видяхте ли хора как се измъкнах? Да, умре. Ей, идиот! Това път как се измъкнах, никакви да няма. И как въобще не ме пронизаха в главата миналия път, никакви да нямам и как... То... Трябва да насочваш оръжието си. Напред. Не, назад. За да не си ударя главата, а да ми се забие в дупето, а не в главата. Ми да, да оръжието ти е по-голом. Файта ли това, на което скачаш?